На 29 октомври започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Здравейте, уважаеми зрители! В началото нека видим по-важните събития накратко от днешния ден. 7 жертви и близо 50 ранени при пътни инциденти във Видинско за последното 3 месечие. Данните бяха изнесени на заседание на Областната комисия по безопасност на движението. 16 нови положителни проби за коронавирус в Видинско за последното денонощие. Общия брой на заразените в областта от началото на пандемията е 333. В Видинската библиотека Михалаки Георгиев ще бъде въведена радиочастотна идентификация на книгите. 97 пътно-транспортни происшествия с 7 загинали и 49 ранени е равносметката за изтеклото 3 месечие на тази година за област Видин. Данните бяха изнесени от сектор пътна полиция на заседанието на Областната комисия по безопасност на движението по пътищата. Отчетният период обхваща месеците юли, август и септември, когато са възникнали общо 97 пътни произшествия. За същия период на 2019 година катастрофите са били 125, при които е загинал един човек. От сектор пътна полиция отчитат най-много загинали през август – петима души, а през юни и септември има по един пътен инцидент с човешка жертва. ПТП-тата са най-много през септември 43, през август 31 и през юли 23. Ранените също са най-много през месец август 21 ранени лица по общини. Загинали са 6 души на територията на община Видин. Настъпили са 59 пътно-транспортни произшествия, ранените са 29. Един човек е загинал при пътен инцидент на територията на община Ново село. Причината за 26 от всички станали катастрофи е несъобразена от водачите скорост, довела до смъртта на 4 души. 15 пътно-транспортни произшествия са поради отнемане на предимството на друг водач с 10 ранени. Употребата на алкохол е станала причина за 3 пътно-транспортни произшествия без убити и ранени. Неправилно движение назад 5, с 0 убити и 2 ранени, неспазване на дистанция 10 броя пътно-транспортни произшествия с 3 ранени, неправилно изпреварване 5, с 4 ранени без убити. Другите загинали са посочени като други причини и неправилно движение на пешеходци. От МВР предприемат и редица мерки, които целят да намалят пътно-транспортния травматизъм на територията на Видинска област. Беше създаден щаб в ОД на МВР Видин и първото, което направихме е да профилираме загиналите лица или и тъй като не винаги те са водачи и създадохме и профили на водачите, които са предизвикали пътно-транспортните произшествия. Бяха направени изводи, че водачите са предимно млади хора, употребили алкохол в по-голяма част от случаите. Тези водачи са управлявали моторните превозни средства с много висока скорост над разрешената. Профилът на 3 от жертвите показва, че това са пешеходци, които са се движили в тъмната част на денонощието извън населените места. Тези хора са имали здравословни проблеми и са били в нетрезво състояние, уточняват от сектор пътна полиция. Също се насочихме към този вид участници в движението. Проведени бяха няколко кампании, доколкото ни позволиха възможностите за предотвратяване на такъв вид пътно-транспортни произшествия, но смятам, че кампаниите трябва да продължат и трябва да продължим и за едната, и до края на тази година, и за предимно през зимния период да обръщаме внимание не само ние като органи като контролни органи, но и всички граждани трябва да вземат участие в тази обща кампания да се проведе, за да когато се набележат такива рискови участници в движението, да бъдем сигнализирани, за да спасим живота им.
през отчетния период са проведени и превантивни кампании. Една от тях бе «Децата тръгват на училище да ги пазим на пътя». Чрез видеоконферентна връзка от Държавна агенция «Безопасност на движението по пътищата» дадоха и следните препоръки. Препоръчвам следващите да планирате превозването на децата в автомобилите, употребата на детските столчета, да обърнете внимание, защото хората не се съобразяват, а за съжаление големия процент деца, които загиват, са като пътници. От сектор Пътна полиция отчетоха още, че по-голямата част от пътните инциденти с фатален край са предизвикани от млади водачи с малко стаж зад вулана. При пътно-транспортен инцидент понякога се налага намесата и на структурите на пожарна безопасност и защита на населението. За последното 3 месечи пожарни екипи са участвали в ликвидирането на 34 произшествия на пътя, станали на територията на областта. От 1 юли до 30 септември служители на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението са участвали в ликвидирането на 34 произшествия, имащи отношение към безопасността на движението по пътищата на територията на нашата област. Екипите са ликвидирали 6 катастрофи с транспортни средства и са участвали в общо 28 пъти оказана техническа помощ при различни произшествия на пътното платно. Разпределението на оказана техническа помощ при различните произшествия на пътното платно е следното. Извършени са 13 броя почистване на пътното платно от паднали дървета и клони. Има 8 броя измиване на пътното платно след ПТП и 7 броя разчистване на пътното платно след ПТП. Районна служба Видин е реагирала на 20 инцидента, свързани с пътната безопасност. Районната служба в Белоградчик на 2 инцидента, а тази в Орешец на 6 пътни произшествия. Службите в Кула и Брегово нямат произшествия за последното 3 месечие. Екипите на ПБЗН са участвали в ликвидирането на произшествия, имащи отношение към безопасността на движението, най-много в община Видин – 19 броя. Относно предприятите планирани мерки за подобряване на безопасността на движение по пътищата от Регионална дирекция пожарна безопасност Видин, на всеко 3 месече служителите от дирекцията се обучават с различни теми, съгласно методическите указания в тематични планове през годината и се провеждат занятия за специфичните действия на служителите от ПБЗН при ПТП. Анализът на отчетния период показва още, че общият брой на произшествията, в които са участвали служители на регионалната дирекция, е по-голям спрямо предходното 3 месечие. От Държавна агенция «Безопасност на движението по пътищата» посъветваха пожарната служба да провежда занятия, които да мобилизират всички части на единната спасителна система. В тази връзка старши инспектор Геннадий Янчовски поясни. Септември месец се проведе точно такова мащабно занятие с всичките съставни части на единната спасителна система, едно към едно с плана, който би трябвало да проведем тази година. И считам, че се реализира много успешно занятие. Отработиха се точно същите въпроси, които би трябвало да се отработят при проведено занятие от областната комисия. При нас пристигна писмо, с което се забранява провеждането на занятия от служителите на пожарната. Във връзка с усложнената обстановка от COVID, това е пристигнало при нас като информация към настоящия момент. От Държавна агенция посъветваха още занятията да бъдат възстановени през следващата година. В заседанието на Областната комисия по безопасност на движението по пътищата участваха всички институции, които имат отношение към пътната безопасност. Какви са техните ангажименти и какво отчетоха като дейност за предходните 3 месеца, вижте в следващия репортаж. Задължение на Регионалното управление на образованието е да провежда обучението и възпитанието по безопасност на движението по пътищата в детските градини и училищата на територията на област Видин. Пътната безопасност е включена в часа на класа и се преподава съобразно изготвен график. Малчуганите от детските градини се запознават с темата в направление «Околен свят». Ежедневно провеждане на 5 минутка в последния за деня час, в която учителите напомнят на учениците за спазване правилата за безопасно поведение на улицата,
след което се вписва в дневника след внесения материал в последния час за деня. Извеждане на учениците от начален етап от класните ръководители след завършване на учебните занятия за посрещане от родителите. От Регионалното управление на образованието отчетоха добра работа на видинските образователни институции по отношение безопасността на пътя в три видински училища и в една детска градина. Вече има изградени площадки по безопасност на движението. За оптимизиране на възпитанието и обучението по БДП в Средно училище Свети Свети Кирил и Методий, Основно училище Иван Вазов, Средно училище Пере Славейков и детска градина Синчец са изградени вече и оборудвани площадки в училищните дворове по безопасност на движението по пътищата, по национална програма осигуряване на съвременна образователна среда, модул площадки за обучение по БДП. Тази програма е до края на календарната година. Очаква се от следващата година, ако продължи програмата да работи, да има съответно и нови желаещи да се включат в нея. От Регионалната здравна инспекция също осъществяват контрол върху образователните институции. Обект на проверка от страна на здравната служба са били и всички училищни автобуси. Бяха проверени и училищните автобуси, тъй като училищните автобуси са също част от училището и там бяха проверени всички изисквания относно противоепидемичните мерки и начина на превозването на ученици. Така че във всяко едно училище, където има такъв училищен автобус, изрично беше проверено как се превозват децата, от кого се придружават, задължително поставянето на обезопасителните колани беше също част от включено в нашата проверка. От областното пътно управление са предприели стъпки за обезопасяване на няколко рискови участъци на главен път Е-79, които са на територията на община Димово. Наситено е с пътни знаци, хоризонтална маркировка в момента, даже се освежава. Възстановяват се изкуствените неравности, ограничители на скоростта. Подновяват се ограничителни системи с висока степен на задържане, се поставят, възстановяват се унищожените пътни знаци, хръстовидната растителност и дървета, които пречат на видимостта, се премахват своевременно. По данни на спешния медицински център във Видин, през третото тримесечие в нашата област са настъпили 47 пътно-транспортни произшествия, при които са пострадали 71 човека, а 8 са починали. Разминаването в данните, изнесени от сектор пътна полиция, идва от следния факт. Има разлика между полицията и нас. Един е починал допълнително в София след транспорт за по-нататъчно лечение. На 7 от пътно-транспортните произшествия са изпратени повече от един екип. Третото тримесечие има рязко увеличение на пътно-транспортните произшествия на територията на Видинска област. Повече отколкото и миналата година по същото време. През юни в Центъра за спешна помощ е въведена нова оповестителна система, която работи във всички 5 филиала на територията на областта – Видин, Димово, Белоградчик, Кула и Брегово. Сигналът се получава директно във всеки един от филиалите, като времето за реакция на екипите за тръгване към место происшествието се намали почти на половина. И това даде съществени резултати, защото на много от тежките случаи ние пристигаме даже по някой път и първи преди полицията на место происшествието. Фактът, че голяма част от персонала е в предпенсионна възраст, също оказва влияние върху реакциите на медиците в спешни ситуации, допълва доктор Виденов. 16 нови положителни проби за коронавирус има в Видинско за последното денонощие, сочат данните на Регионалната здравна инспекция. Потвърдените случаи на COVID-19 за региона вече са 333. За последните 24 часа с потвърдена проба за коронавирус в област Видин са 16 души, 9 жени и 7 мъже.
7 лица са изследвани като контактни, а 8 са дали положителна проба за вируса след потърсена лекарска помощ с симптоматика. На пациентите е назначено лечение в домашна среда и се установяват контактните им лица. От пресцентъра на областната администрация уточняват, че мъж на 81 години от Видин е изследван и е дал положителна проба за COVID-19 в столична болница, където е постъпил за лечение на друго заболяване. Към 10 часа тази сутрин потвърдените случаи на коронавирус в област Видин са 333. 254 от заразените вече са излекувани. Активните случаи в областта са 56. В цялата страна числото на заразените надхвърли 45 460, а активните случаи в страната са повече от 25 100. За 2 ноември е насрочено извънредно заседание на Общинския съвет във Видин. На него отново ще бъдат поискани спешни мерки за стабилизиране на многопрофилната болница за активно лечение Света Петка. Ето и подробностите. Искането за насрочване на извънредно заседание на местния парламент във Видин е подписано от 13 общински съветници. Те не са само от групата на левицата, подчерта председателят на областната организация на БСП и общински съветник Димитър Велков. Отправена и покана в заседанието да се включи и представител на Министерството на здравеопазването. Мотивите са състоянието на здравеопазването като цяло в област Видин. Вие и вашите зрители знаете, че ние водим една методична битка за запазване на Видинската болница и на подобряване на здравеопазването в Видин, защото всички ние сме видинчани и живеем в Видин на първо място. И смятаме, че общината може като съдържателна част от акциите да помогна на Видинската болница, така че тя да тръгне по един малко по-добър път. Трябва да вземем спешни мерки, за да успеем да запазим съществуващите, а защо не и да върнем в болницата тези отделения, които вече не работят, категоричен бе Велков. Става дума за отделенията по урология, по инфекциозни болести, неврологията, акушеро-гинекологичното отделение. И смятаме, че един от начините за тази помощ е чрез фонд здраве, за допълнително финансиране на болницата или чрез някакъв друг способ. Нека да се съберем всички общински съветници и да решим какъв да бъде този способ, който да се приложи, така че общината да тръгне към подпомагане на болницата, по примера на Монтана и на други градове. На следващо място смятам, че е нужно чрез общински съвет и чрез местната власт да се алармира и здравния министър. Нека да се предприемат някакви адекватни мерки за подобряване дейността на това учреждение. Недоумявам защо председателят на Общинския съвет не свика извънредно заседание, след като му предоставихме подписите необходими за това, а се налага ние като общински съветници да го правим, подчерта Димитър Велков. Той между другото за втори път отказва такова извънредно заседание по темата здравеопазване. Може би според него всичко си е наред в Видинската болница и в областта като цяло. Може би защото от управляващата коалиция СДС и ГЕРБ, които отговарят реално за здравеопазването във Видин. Но аз бих им казал, че на тези, които са против развитието на здравеопазването във Видин, защото това е точно такава позиция според мен, че рано или късно, за голямо съжаление, ние или нашите близки ще се наложи да посетим тази болница. И е от съществена важност тази болница да може да ни посрещне адекватно. Защото всички имаме приятели, близки, роднини и знаеме или чуваме какви ли не неприятни неща, които се случват с някои от тях. Как пътуват, как някои не стигат там, където са тръгнали по здравни заведения. Явлението, което напоследък се наблюдава в Видинско, Велков определи като пациентски туризъм. За съжаление, този пациентски туризъм не е другия туризъм, който някои хора много им се искаше да се развива. Вместо да се развива нормалният туризъм, дунавския, баба вида и така нататък, ние развиваме пациентски туризъм, тези болни хора да ги караме да пътуват и са тези натоварени пътища, тирове, дупки и така нататък. Проблемите в болница Света Петка са преодолими, смята видинският лидер на левицата. Човек като има желание да ги разреши,
може да ги разреши. Като пример може да дадем, че в момента задълженията, според актуален въпрос на Николай Иванов от Враца, са близо 5 милиона и половина. Може да се върнем малко назад във времето да припомним, че предишното ръководство на болницата в лицето на доктор Дочкова остави около 3 милиона задължения. Тоест, за този период от време, в който управляваха болницата така смело и вещо, се натрупаха около 2 милиона, така излиза горе-долу, задължения. Поне такива са документа. Това пише вътре в тези документи, които са официални и са от министра на здравеопазването до народни представители отговори. Димитър Велков съобщи, че заседанието може да бъде отложено в случай, че ситуацията около COVID-19 се усложни допълнително. Военното окръжие във Видин награди ръководството на общината и служители на администрацията, допринесли за успешното протичане на националната информационна кампания «Бъди войник в нашия град». Церемонията се състоя в заседателната зала на общината при спазване на всички противоепидемични мерки. Националната информационна кампания «Бъди войник» е била посетена от близо 2500 души по време на гостуването и в нашия град. Началникът на военното окръжие във Видин, майор Дамян Кушев, благодари на общината за оказаното съдействие, подкрепа и логистично осигуряване. От името на служителите на военно окръжие втора степен Видин, лично от мое име, позволете ми да изразя най-искрени благодарности за вашата съпричастност, за вашите усилия за осъществяването на нашата национална информационна кампания «Бъди войник» в град Видин и за това, че успяхме да си представим достойно пред гражданите и гости на града. Искам да ви запозная с предизвикателството и огромната отговорност, пред която бяхме поставени за осъществяването на това мероприятие. Основната цел, както знаете, на кампанията е да се популяризира военната професия пред младежите, пред гражданите на републиката. Но големият проблем при нас във Видин е, че нямаме наблизо военни формирования. И това затруднява изключително много нашата дейност по популяризиране на военната професия, както и при набирането на кандидати за военнослужащи. Но въпреки това, следствие на усилията на всички вас, кампанията допринесе много за интереса на младежите към военната професия. Искрено се надявам, че за в бъдеще ще можем да разчитаме на вашата подкрепа и съдействие за проведението на различни мероприятия, които представят интерес за видинската общественост. Желая на всички вас много здраве, сила, енергия и бодър дух за преодоляване на всички лични и професионални предизвикателства. Грамота и книга, издание на Министерството на отбраната, посветена на 140 години от създаването на военните окръжия в България, получиха кметът на общината Цветан Ценков и заместник кметът по хуманитарни дейности и социална политика Борислава Борисова, началникът на регионалното управление на образованието Веселка Асенова и служителите в общинската администрация Емилия Николова, началник отдел хуманитарни дейности, Елица Миланова, началник сектор протокол и връзки с обществеността, Диляна Цанкова, диригент на градския духов оркестър, Константин Джунински, началник отдел контрол и опазване на обществения ред, Цветан Цветков, старши специалист, транспортна техника, движима собственост и материално-техническа база, Янина Тодорова, ръководител на звено, поддържане и ремонт на уличното осветление и електрически съоръжения, общинска собственост, Игнат Игнатов, ръководител на звено охрана, Венцислав Милифонов, ръководител на строителната бригада и Емилиан Евтимов, ръководител на звено чистота. Позволете ми да благодаря от името на кмета на община Видин доктор Цветан Ценков, от своя име и от името на всички колеги, за показаната чест да ни удостоите с награди и грамоти за свършена работа. Бъди войник беше едно събитие, което се провежда за втори път в нашия град. Организацията, която съвместно създадахме, както разбираме, била на ниво. Искам да ви уверя, че и занапред може да разчитате при подобни мероприятия на нашата отговорност, на нашето участие и занапред да продължим съвместно да работим в името на град Видин. Така че още веднъж благодаря и предлагаме партньорство за напред, както и до сега.
Националната информационна кампания «Бъди войник» се провежда от Министерството на отбраната и има за цел както популяризирането на военната професия, така и набирането на кадрови войници и курсанти за военните училища и Националния военен университет в нашата страна. Учениците от 11-ти Б клас от гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков получиха сертификати за участието си в международния проект «Детективи на европейски проекти». Гимназистите, заедно със своя класен ръководител Милена Ружева, се класираха на трето място в националното съревнование. Инициативата «Детективи на европейски проект» е част от международен иновативен проект на Европейската комисия, който се провежда в Италия от 2013 година до сега. В тази годишното издание България се включва за първи път чрез мрежата от областни информационни центрове. В дейностите взеха участие 6 такива центъра от Силистра, Бургас, Видин, Пазарджик, Шумен и Ямбол. Забелязали са вашите усилия и нашите усилия, като са класирали всъщност нашето видео на трето място, което ние считаме, че е една, така, един добър повод да се поздравим, въпреки че знам, че някои от вас са разочаровани, но трето място си е трето място. Следващия път в такива подобни проекти ще се постараем сигурно повече. Младите видински детективи се представиха с проекта за грижите за деца в риск. Продължение на 6 месеца моите видински европейски детективи със съдействието на екипа на областния информационен център направиха пълно и задълбочено проучване на цялостния процес на политиката за деинституционализация за децата с увреждания, която обхваща три социални заведения в град Видин, ЦНСТ Зора, ЦНСТ Дъга и защитено жилище Вяра, Надежда и Любов, които са изградени и оборудвани в рамките на проект с бенефициент Община Видин, който се казва «Домашен уют и грижа за деца в риск». Чрез участието си учениците от 11-ти Б клас на гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков популяризира проекта за деинституционализация на Община Видин. Благодаря ви още веднъж за съвместната ни работа. Сертификатите за участието в международната инициатива бяха връчени от заместник кмета Десислава Тодорова, която пожела на младите хора много бъдещи лични и професионални успехи. Алисия. Алесия Нинкова, заповядайте. Много успехи за напред ви желая, лични и професионални, заповядайте. Петрис Миленова. Лични и професионални успехи, пожелавам от сърце за напред. Радиочастотна идентификация на книгите предстои да бъде въведена в Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев. Новата технология ще улесни читателите и ще намали контактите им с библиотекарите. Ето и подробностите. Радиочастотната идентификация на книги е съвременен метод, въведен в напредналите държави по света. Лесните за използване станции за самообслужване ще спомогнат за намаляване времето за чакане на опашка, а от своя страна, бързото обслужване, без намесата на библиотекар, ще предразположи читателите по-често да посещават библиотеката. Всеки наш потребител ще може, идвайки в библиотеката, да не се обръща към библиотекарите, а директно да се насочи към рафта с книги, да избере желаните от него книги, които иска да вземе за вкъщи, да ги маркира на тази станция и да ги изнесе от библиотеката, без да има никакъв контакт с други потребители или с библиотекар. Разбира се, библиотекарите са на разположение да оказват съдействие при необходимост, да помагат при този процес, но това ще облекчи доста тяхната работа, тъй като няма да са непрекъснато на работа на гише, ще могат да изпълняват и други допълнителни задачи в библиотеката, а по отношение на нашите читатели, те ще могат да бъдат обслужвани много по-бързо, не е нужно да чакат на опашка на гишето, за да бъдат обслужени от библиотекар и, разбира се, отново това е свързано и с мерките, които предприемаме във връзка с
ситуацията в страната, ще се избегне възможно в голяма степен и контакта между хората. Очаква се нововъведението в библиотеката да бъде факт от средата на месец ноември. Въвеждането на радиочастотната идентификация на книгите бе и тема на доклад, който директорът на Видинската библиотека Десислава Иванова изнесе на 15-та национална научна конференция на Българската библиотечно-информационна асоциация, която се проведе в София. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. 7 жертви и близо 50 ранени при пътни инциденти във Видинско за последното 3 месечие. Данните бяха изнесени на заседание на Областната комисия по безопасност на движението. 16 нови положителни проби за коронавирус във Видинско за последното денонощие. Общия брой на заразените в областта от началото на пандемията е 333. Във Видинската библиотека Михалаки Георгиев ще бъде въведена радиочастотна идентификация на книгите. Така видяхме новините в четвъртък, 29 октомври. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. Не пропускайте предаването Пресечна точка, което започва в 21 часа и 15 минути. Гост в него ще бъде кмета на община Ружинци Александър Александров. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Приятна вечер! През нощта вятърът от запад-северозапад ще започне да се усилва и с него ще нахлува сравнително студен въздух. Облачността ще е значителна и на много места ще има превалявания от дъжд. Минимални температури между 8 и 13 градуса. Утре ще духа умерен до силен вятър от запад-северозапад. Валежите ще спират, а облачността ще започне да намалява. Максимални температури между 13 и 18 градуса.